Скъпи братя и сестри, животът не винаги е лек. Понякога болката от загуба или че ще загубим някого, от предателство, болест или личен провал, ни причупва отвътре. Всеки човек, независимо от това колко е силен, успял или колко е вярващ, преживява моменти на съкрушение. Животът ни предлага не само радост и успехи, но и скръб, болка, разочарование и загуби. И точно тогава, когато сърцето ни е разтрошено на парчета, когато не намираме сили дори да се молим, тогава Бог е най-близо до нас. И именно в тези най-мрачни часове Бог ни дава надежда, успокоение. В Псалом 34:18 се казва: Господ е близо при ония, които са със съкрушено сърце, и спасява ония, които са с разкаян дух. Това не е просто утешителна мисъл, това е обещание, това е реалност. Днес ще разгледаме този стих, да разберем какъв е Бог, как действа Той в нашата болка и какво означава да го преживеем именно в моментите на съкрушение. Казва се, Господ е близо при съкрушените. Да, когато сърцето ни е натежало, когато духът ни е причупен, Господ не стои далеч. Той е близо. Искам сега да те насърча, че когато се чувстваш предаден, съкрушен, изпълнен с мъка, тъга, изоставен дори от Бога, запомни, Бог не те е изоставил. Бог ти обича. Бог не се отвръща от разбитото сърце. Не го плаши болката ни. Той не ни отхвърля, когато страдаме. Когато плачем, Той заедно с нас страда и плаче. Бог не е зрител, а участник в нашите страдания. Той не наблюдава от разстояние. Той идва тихо, нежно, в самото съкрушение. Когато сме в утеснение, когато страдаме, често оставаме сами. Приятели мълчат, роднини не разбират, но Бог никога не ни изоставя. Никога не си оставя, не си отива, не ни изоставя. Господ е винаги до нас. Казва се, че близо е Господ при съкрушените. Не като идея, а като реално осезаемо присъствие. Спомнете си историята за Исус при гроба на Лазар в Йоанна 11:35. Исус се разплака. Бог, който съчувства на страданието ни, Бог, който плаче с нас, това е удивително. Това е силата на Христос. Не само в чудесата, а и в съпреживяването. Това означава, че когато страдаш и плачеш и се чувстваш изоставен и самотен, знай, ти не си сам. Бог не те е изоставил. Той стои до теб. И заедно с теб страда и плаче, дори когато не го усещаш. Съкрушеното сърце привлича Божията милост. В Псалом 51:17 се казва: жертви на Бога са дух съкрушен. Сърце съкрушено и разкаяно Боже ти няма да презреш. Има нещо скъпоценно в сърцето, което не се въздига, а признава нуждата си. Дух, който не се възгордява, не се бунтува, а казва: Боже, не мога сам, помогни ми. Може би точно днес Бог допуска съкрушение в живота ти. Но не е за да те накаже, а за да те приближи. Твоето съкрушено сърце е отворена врата, през която Божията милост влиза. Защото ние хората, когато сме в утеснение, тогава най-искрено и най-усърдно търсим Бога. Бог
не само е близо, той спасява. Втората част на стиха казва: и спасява уния, които са с разкаян дух. Да бъдеш с разкаян дух и съкрушено сърце означава да си отчаян, без сили, без надежда, без път напред. И точно там, в края на човешките възможности, започва Божията намеса. Спомнете си, Йов всичко загуби. Деца, имот, здраве, приятели, и в съкрушението си каза: гол излязох от утробата на майка си, гол ще се върна. Господ даде, Господ взе. Да бъде благословено името на Господа. Йов не похули, не възропта, но благослови името на Господа. И накрая Господ го благослови двойно. Бог не само съчувства, но и действа. Той изцелява, вдига, възстановява и спасява. В Лука 7:36-50 виждаме една жена, известна с греховете си, която идва при Исус. Тя не говори много, само плаче, мие нозете му със сълзите си. Фарисеите я осъждат, но Исус я приема. Той казва: прощава ти се многото грехове, и й дава нов живот. Какво я спаси? Не красноречие, не дела, а съкрушено сърце. В света ни учат да сме силни, да не показваме слабост, но пред Бога се иска точно обратното. Искренност, смирение, покаяние. Псалом 147:3: той изцелява съкрушените по сърце и превързва техните рани. В Исаия 57 се казва: аз обитавам на високо и свято място, и още с съкрушените и смирените по дух, за да съживя духа на смирените и да съживя сърцето на съкрушените. Бог обича много човешкия род и отправя призив към целия човешки род да ни каже какво трябва да направим, за да успокои душите ни, да превърже раните ни, да съживи съкрушените ни сърца. В Матея 11:28 се казва: дойдете при мене всички оттрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Какво да направим, когато сме в съкрушено и отчаяно състояние? Да потърсим Божието присъствие, да бъдем честни с Бога, не с приструвки. Той ни обича дори когато сме счупени. Да говорим с Него. Иска да говорим с Него. Няма нужда от красиви думи. Просто да излием сърцата си пред Него. Да го търсим в Неговото Слово, особено в псалмите. Те са молитви на болка, надежда и изкупление. Да оставим Бог да влезе в болката ни. Да не се опитваме ние да я носим сами. Скъпи братко и сестро, ако сърцето ти днес е разбито, не се отчаивай, не си прокълнат. Ти си точно на мястото, където Бог иска да бъде с теб. Той е близо, Той чува, Той спасява. Не се напрягай да се събереш сам. Остави на Него Той да те събере. И като завършек, нека прочетем 2 Коринтияни 1 глава 3 и 4 стих. Благословен Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, Отец на милостивите и Бог на всяка утеха, който ни утешава във всяка наша скръб, за да можем и ние да утешаваме тия, които се намират в каквото и да било скръб, с утехата, с която и ние се утешаваме от Бога.
Амин.